4 3 2 1. Не го пазвам. Ма нищо е. Значи на човека не му се отваря левия прозорец, за това ще му позволим да седне някой зад него, защото няма как да пани чашата и мъже. Да се ротира. Ето кия било. Той е със заден навигатор. Заден навигатор. Я гледай този кобре. Подай му, подай му се. Всеки с проблемите си, няма как. Ще го върху в движение. Това е ръчната, да. Подръпни. Ще го върху. Ето, няма държи ръчната, браво! Супер, яка гумата. Айде, айде. Това се кара пропуск. Това ще не е гитарата. Не видях, аз не гидам там. Да, добре. Браво през стената! Явно него е гараж с много врати. Да се гласим номер 45. Стефан Димитров. Ренки! Проверете го дали е бил. Оли! О, Баварец, гледай, шикса. Шикса. Ей, боя. Майка си. Ей, боя, му и загрял зигата. Това е един спортен автомобил. Това прости. Зигателът му е отзад. Гледай, майка си. Държи ръчна. Ще се обърнем. Ааа, е висока.
беше с дигната задница и те си не е дигна. Ааа. О, аудито да се пусти, мале, мале. Да, да.